имаше пожар от петък по обед, 19, 18, 17. Знам, че ме потрасиха, така на приключър на мрак, и търсиха ми дозволи. Аз написах някъде на 14 човека. Пожарникарите вече бяха там от 4:30. Още видело е било. И успяли са да отбранят къщите и пленните. На утрото се являт и казват, че е пришло вечер на към планината Милевска планина. Грамада. А това е в Долна Лисина, в селище. Първоначално. Дигаме от тук една екипа на ЕПА услуга, па на ЕПА дирекция по 7-8 човека, па ние от общината отидоме тук от властта, всички аз и заместник, помощник, началник. Плюс спортския съвет, още една кола, спортския съюз. Плюс имаше мещане, значи 50-70 човека сме били горе. Вчера след обед, след на самия Велик ден. И го загасихме на вечерта някъде до. Много късно беше. Останаха да в дежурство. Това е в Груинско вече, над Милкаше и Махала. А вамо над в Милевци. И жертви няма, изгорели къщи и пленни няма, но всички боровинки, що трябва тази година да се пеят тук на тази плейна, ги вече няма. Рекам, има и по некое трубо е изгорело. Това ще трябва да питате пожарникарите. На мен това не е ми работа. На мен ми беше работа, да като командант сега и като писател на общината съберем хора и да отидем да им дадем позволение, за да в това пафисави короната да се пазиме от нея, и маски, и гасение, и оно беше направо чудесно, как хората искаха да помогнат. И самите пожарникари беха на много високо ниво. Всички, Неша и Никола и Милей, колегите от татък, значи всичко беше нормално, супер. Остана едно малко жарище, днеска вече не го имаше от никъде, немаха да ме търсят, ние бехме спремни да полетиме пак с 4-5 коли, но не, значи загасило се. Сигурно е някой людски, нехат ли е, как ли е, това ще кажат компетентните лица. За нас е важно, че е пожара закасен над махалите. И така видохме, аз минах чрез една шума, която беше направо изгоряла тук, над Груинско. Но какво да правиш? Това е така. Споменули сте коронавирус, да питам дали каква е тренутна епидемия. И то при нас не е имало. Това, което се пусна, беха писали горе двама. Сега вчера гледаме един. Значи аз ви казвам, че нема ни един. Знаете, че утре друга нема да пише ни един. Каква е то настанала грешка, не знае, но ни обосидат, нямаме. Нито един, нити съмнителен, нити потвърден, нити заподозрен. Много интересно, че ние ако не знаем, и ако полицията не знае, и ако не знае болницата, и ако няма хора във вътрешността на Сърбия по знамните домове и по други някои институции, ето няма. А някой се с лична карта на босират, некъде там може би да има, но аз казвам, сега го намалиха на един, убеден съм, за ден-два няма го да има ни този. Дали е в някой дом, дали е в тези, що ги негде откриха некъде, не зная, ще узнаеме, но в босират няма. Утре продължаваме да вшиеме маски, може би за некое време ще дадеме и трети кръг. Попитайте гражданите на Димитра, попитайте кмета Требелиш, а ще прата от босират, ще пратиме колко хиляди трябват и за вас там на всички. И на фар ще пратиме. На кого искате, ще пратиме. Нашите жени работят. Сега е такова време, трябва да се помагаме.